5-годишната Берна се събуди от зимен сън след близо 5-месечна летаргия. Тя започнала да излиза от леговището си в началото на март, разказа за телевизия Добруджа Станимир Станев, дивечовът в зоопарка в Добрич. Започна да излиза от летаргията, вече започва да се възстановява нормалните жизнени функции, които са специфични, нали, за мечката. Започва да се храни по-добре, нали, сега в началото, нали, съответно я захранваме с по-малко количество храна, сокчета, нали, за да може да започне да освоява храната по-добре. И с времето, през няколко дни, увеличаваме с килограм, 2 до 3, според състоянието, в което я виждаме, че се намира Берна. В момента Берна се захранва с плодове и зеленчуци. Дневната й дажба обаче достига до 15-20 кг. Трудно стои въпроса с изхранването, нали? Винаги не стига, просто времената са такива, храната. Но се справяме, благодарение, нали, на ръководството на администрацията ни. Справяме се с изхранването. Някъде 15-20 кг, някой път и до 30, нали? Зависимост от какво я даваме. Това е дневна храна, дневната и дажба, да. Сега, нали, стига и до 30 кг, но някакво да броим, примерно, пъпищи, дините, краставиците. Знаем всички, че това е по-голем процент е вода. Но обича всякакви плодове, зеленчуци, грозди най-много обича. Грозди, праскови, кайси, без всякакви плодове, които ви идват на къла, всичко. Станимир Станев припомни, че за поредна година Берна сама си подготвя жилището, в което да зимува. Входът му е малък, но в дълбочина достига до 4-5 метра. Тя копае напред и надолу мечката и гледа колкото може да бъде по-тясна дупката, защото се чувства по-сигурна, като чувства допира с пръста. За тази зима нова дупка се изкопа, да, и я модернизира. Миналата зима, където беше, явно са навлажни дупката, където беше. И първата работа беше да почисти. А за тази зима си подготви една, направи си нещо като стъпалци така и остава малко на по-високо от нивото на терена, тъй че да бъде на сушинка. Берна днес беше в добро настроение, направи опити за лека гимнастика. Припомняме, че тя бе подарена на Центъра за защита на природата и животните в Добрич от зоопарка в швейцарския град Берн с посредничеството на дружество Прозоо Добрич в Шафхаузен.